Здравейте, това съм аз, Тотстамс, и съм тук да ви кажа, че VBOX 7 вече умря. И няма какво да направим за това нещо, което е много тъжно. Защо правя това видео в момента? Паралийски видях едно негово клипче, което беше същото нещо. Той успя да кавърне цялата тази драма много по-рано, отколкото очаквах някой изобщо да я кавърне, и реших, че аз съм един от хората, които може би най-добре ще успее да даде някакво мнение по въпроса за тази драма. Защото искам да ви кажа, че не знам дали знаете, но аз съм един от малкото хора, които всъщност използваха VBOX 7. Това, което се случи, беше, че без никакво предупреждение те решиха от целият екип на VBOX 7 просто да закрият абсолютно всякакво авторско съдържание на абсолютно всички видеоклипове, които имаха. Просто го закриха, просто го скриха, за да може да не се вижда от рекламодателите. За да може те да нямат проблеми с авторски права, което да ги разбирам. Авторските права са си права и много хора си търсят авторските права. Какво означава това обаче? Означава, че VBOX 7, такъв какъвто всички го познавахме, вече е тотално мъртъв. Вече няма такава платформа. VBOX 7, това, което всички знаем за него, вече не съществува. Вие не можете да аплодвате там каквото и да е съдържание, ако вие не сте част от тяхният партнер програм. Тоест, вие трябва да сключите с тях договор, за да може евентуално да ви се даде възможност вие да правите съдържание за тях, за тази платформа. Което е глупаво, защото да правиш съдържание за тях, да ти плащат някакви жълти стотинки, като можеш да правиш съдържание за YouTube, за една много по-голяма аудитория. Този сайт в момента е просто на издъхване. Целият сайт имам предвид. Той е умрял вече. Но целият домейн, който е там, всичко, което се опитват да задържат, в момента е просто на издъхване. То ще умре тотално скоро. Те няма да имат сигурно пари да поддържат тези сървъри, които имат там. От това, което гледах във видеото на Паралийски, в момента VBOX 7 е просто един новинарски сайт. С клюки за различни неща, които се случват. Има различни теми, които се опитват да апизват един по-тинейджърски начин на мислене според някакви малениали. Съжалявам да ви го кажа, но малениалите са глупави хора, които не знаят как мисли един тинейджър. Това как са мислили те по това време, когато те са били тинейджери, не е същия начин, по който тинейджерите мислят в днешно време. Това да добавиш тези глупави категории отгоре, за да могат хората евентуално да видят някакви новини, не дори видеоклипове, просто новини. Тотален срив е целият този сайт. Което е много смешно, защото преди няколко дена, някъде може би началото на месеца, влязох в VBOX 7, колкото да си видя старите клипове. Беше много сюрреалистично, защото всичките тези стари клипове бяха до 2015. До 2015. Мисля, че от доста по-рано Netinfo и Нова телевизия закупиха VBOX 7. Целият този автормат беше поносим до 2015. След 2015 не се понасяше да си просто там, да си каквото и да е там. И хората за това избягаха от VBOX 7. От тази машина на популяризиране на вече популярни създатели. Да не говорим, че всичките реклами, които се появяват в VBOX 7, то не се понася да гледаш клипове там. Ти получаваш реклама след реклама след реклама. Не е като в YouTube, да изчакаш 5 секунди и тогава да скипнеш. Не, ти там трябва да изгледаш цялата едноминутна реклама. VBOX 7 отдавна има тези заченки, че умира. Но предполагам, всички бяхме in denial. Всички се опитвахме да отречем, че ще умре скоро. Но ето, случи се. VBOX 7 вече умря. Той вече не струваше от много време. Пускаме ето това клипче. VBOX 7 вече не струва. Защо?
Откакто Нова телевизия купи сайта, той се превърна в комерциална дупка за предаванията на нова и мейнстрим певци от Facing the Sun и Pioneer. Обикновените аплодъри, които развиваха сайта допреди, станаха статисти и единственият начин да се доберат до началната страница е ако слюна отделят върху подгръбните части на модераторите или правят най-клишираните авторски клипове от сорта на топ 10, секси дупета или как да направиш бицепс и трицепс за 2 седмици. Жалко, че няма сайт, от който вече да гледаш предаванията на Нова. Чакай малко. Ръководството на сайта стигна до крайности, че не само да трие филми и сериали, но и реклами и всякакви други неудобни за тях неща. Популярни потребители получиха предупреждения, а доста вече напуснаха сайта, дори автори като Емил Конрад или Оменатите. Нова телевизия вече могат да са спокойни, че скоро време всички, които нямат значкада или авт, ще се разкарат от сайта, само че идва момента, в който ще се попитате кой ще им гледа клипчетата. Честито Нова! Вече си имате собствено Войо, само че поне Войото на BTV има качествени филми и сериали и то в добро качество, а не насечени на 100 части предавания с качество на касети от 90-те. Хаштаг Rest in Peace VBOX 7. Искам обаче да ви покажа нещо много интересно. Това е отговора на един от стаф мембарите относно цялата тази драма, която се случва в момента. Това е Иво Георгиев. Не са изтрити видеята, просто е спрян публичния достъп до тях и са направени лични. Всеки, който е аплодвал видеа, може да влезе в профила си и да ги свали. За сега трябва да се прави видео по видео, но работим по интерфейс. Интерфейс! Бук, който да позволи хората да си ги свалят в булк. Сайтът webbox7.com вече е платформа за ентертеймент. Ентертеймент. Бояна пасти да яде. А не за споделяне на видеа. Всеки, който създава истинско авторско съдържание, което не нарушава чужди авторски права и други права, може да кандидатства, подпише договор и стане официален канал, който е част от партньорската ни програма. Това е дереджето. Съжалявам, колкото и вие. Благодаря ти, Иво Георгиев. Сега искам да покажа каналът на Иво Георгиев. Това е той. Нещата, които е аплодвал, е точно неща с чужди авторски права. 50 Cent, LMFAO, Eminem, Ash Like That, такъв гъс. Както виждате, дори създателите на Webbox 7 не им е пукало толкова много за авторски права. Предполагам, всичко се е променило, когато е бил закупен самият вебсайт от Нова. Сега ще ви разкажа една история. Като по-малък, може би това беше някъде 2012-2013, аз празнувах Нова година с нашите, нали? И първото нещо, когато удари 12 часа, беше да вляза в Webbox 7 и да честитя новата година на всички мои приятели тогава, които бяха в Webbox 7. Има нещо много сентиментално в цялото това нещо. Доста често се сещам за това. Не знам дали беше в Cartoon Network групата или в Ben 10 групата, която бях тогава. Просто влизаш в този сайт, влизаш в групите и започваш да си говориш с хора като теб за неща като Ben 10, за неща като Cartoon Network, за всякакви анимации, за абсолютно всичко, което се сетиш. Винаги е имало някаква такава група. Беше много лесно да си създадеш група. И хора влизаха в тая група. И хора се кефиха на нещата от групата. Аз така, лично, следях анимациите, които даваха в САЩ тогава по Cartoon Network. Много благодаря на Blue за целият този херкулески труд, който го направи. Да можем абсолютно всички ние, феновете, да гледаме, примерно, Adventure Time. Аз от тези Webbox 7 групи се зарибих толкова много по Cartoon Network, смятам. Защото имаше място, имаше някаква платформа, където аз да мога да ги гледам тези неща. Реално се замислям, че в момента не гледам толкова много анимации, анимета или каквото и да е, защото аз нямам такава платформа. Аз трябва да се накарам на сила да ги гледам тези неща. Нямам някъде, където да мога да ги обсъждам тези неща с хора, които мислят като мен. Беше много яко също и за Ben 10 групата. Там имаше едно момче, Христо се казва, който правеше Ben 10 игра. И постоянно постваше някакви апдейти. Постоянно даваше някакви клипчета с 3D модели, които е направил току-що. Изглеждаха феноменално, изглеждаха невероятно. Заради него аз започнах да се интересувам от гейм дизайн, да се интересувам от 3D модели. Аз започнах да моделирам неща в Blender заради този човек. В момента ето това тук
е YouTube канала му. Идете там и кажете, че Тоц Тамс ви праща, това съм аз, Тоц Тамс, рейднете го, кажете му здравейте, Тоц Тамс ни праща. Отдавна не е бил активен там, но се надявам, ако е все още жив и здрав, надявам се да е жив и здрав, да види тези коментари, да се сети евентуално за мен, да види този клип, някакви такива неща, алабала ница, конска паница. Та интересното на всичките тези Webbox 7 групи е, може би, че в момента от тях получавам някакъв inspiration, някакво вдъхновение да направя цялото комюнити на Todd Stamps. Искам вие да имате някакво готино място, където да обсъждате неща, които харесвате. Било то Nintendo, било то анимации, било то анимета. Искам да си го имате това място и смятам, че моят Discord е перфектното място за вас. Така че влизайте в Discord! Какво означава обаче това за хората, които са създавали авторски контент за канала си и в момента Webbox 7 ги преебава? Един такъв човек, по-скоро двама такива хора, защото те са двама, е Юми. В Юми са двама братя, които правеха авторска анимация за сигурно 13 години, може би повече, защото те имаха вяра в тази платформа. В момента цялата тази вяра им се оплаща по такъв начин, че те трябва всяко едно клипче да го свалят по-отделно, евентуално ако искат да имат някакъв архив от целият този оригинален контент, който са правили. Те правиха неща от сорта на Pinball Ball, Шубето си е страх, някакви пародии на Cartoon Network и разбира се много други неща, авторски неща. Неща, които те са анимирали сами, които в момента почти вече ги няма. Хубаво е обаче, че те си пазят повечето клипове. Но това не е така за други контент креатори, които са правили оригинален контент. Целият им каталог умира там, защото те по някаква причина отново са имали доверие на Webbox 7. На мен, честно казано, не ми е тъжно за моя си канал в Webbox 7. Имах много малко оригинални видеа там. Не ми е изобщо тъжно за това съдържание, че го няма. Защото са клипове, които просто аз искам да изтрия от моето съзнание, че изобщо съм ги правил. Не са неща, които искам да запазя. Бил съм прекалено малък тогава, че да осъзнавам, че това, което правя е просто shit. Много ми е тъжно обаче за всички хора, които са намирали нещо много сантиментално в Webbox 7. Когато тази платформа беше нещо смислено. Когато буквално можеше да спечелиш билети за кино оттам. Можеше да спечелиш билети за Мегалон. Колко яко беше това? Според мен беше много яко. Аз взимах всичките тези куизове, които имаха там. Постоянно ги натисках. И постоянно имаше хора, които спечелваха някакви неща. И казваха, примерно, аз съм спечелил това, аз съм спечелил това. Точно в тези групи на Webbox 7 имаше усещане за комюнити, което вече го няма. Предполагам и никога повече няма да го има това усещане за комюнити в Webbox 7. Защото този сайт е мъртъв. Честно казано, трябва да продължим напред по някакъв начин. Обаче е много трудно. Най-тъпото нещо, което се случва, е, че умира целият този архив. Архив от дублажи и субтитри, които много хора са писали тези субтитри. Адски много труд са полагали, за да могат да преведат някакви анимета, да преведат анимации, да преведат някакви филми. И те сега, тези хора, трябва абсолютно всяко едно клипче с абсолютно всички тези субтитри да ги свалят и евентуално да ги качат някъде другаде. Най-лошото е за дублажите. Защото на големите компании не им пука за дублажите в малки страни като България. Да не говорим, че на тях не им пука изобщо за анимации в момента. Имаше един период в Max, в HBO Max, където си мислехме всички, че може би ще има някакво подобрение. Уви, такова подобрение нямаше. Появи се за съвсем малко, имаше дублажи на много неща и изведнъж бам, няма вече нищо. Много е тъжно, защото ранните дублажи, примерно на Cartoon Network, според мен, са едни от най-добрите. Това са дублажи на хора, които им е пукало за изкуството на дублажа. Адаптации вече няма. Няма дублаж като на Шрек.
И няма да има сигурно вече дублаж като на Шрек. Първият дублаж на Шрек е нещо феноменално. Адаптацията е перфектна за българска аудитория. Заедно с Наледена епоха. Просто перфектна адаптация. Перфектна адаптация. Тъжното е, че тези дублажи рано или късно всички ще изчезнат. В момента има малко надежда. Защото някои от тези дублажи все още ги има в videoclip.bg. Но до кога? До кога тези дублажи ще съществуват и в videoclip.bg? Това е въпрос, на който аз нямам отговор. Но имам чувството, че ще е много скоро. Дори и във видеоклип започва да има някаква хостилизация към тези неща. Това, което можем да направим в момента, искам да завърша това видео на една малко по-позитивна нотка, е абсолютно всички дублажи, които са във видеоклип, защото за VBOX 7 вече е късно, да ги свалим и да ги прекачим някъде с някакви нелегални линкове на някакво място с банани. За Замунда говоря, за Зелка или за каквито и там други пиратски сайтове. Тъжно е. Тъжно е, защото само по този начин можем да съхраним каквото и да е съдържание, което сме имали в България. Каквито и да е дублажи, които сме имали в България. Каквото и да е детство, което сме имали в България. Само по този начин можем да го съхраним това нещо. С пиратстване. С нелегални линкове. С нарушаване на авторски права. Цялото това нещо около авторските права за мен е една много сива зона. Разбира се, авторските права, както всички права, са права. Те трябва да бъдат защитени. Но има и една друга страна. Предполагам, вие може да сте по-съпричастни към другата страна, която, да, може би вижда, че авторските права са нещо важно, но малко или много иска да има поне нещо запазено. Да има поне нещо архивирано. Защото тези големи сайтове, защото тези големи компании не правят нищо по въпроса. Те не архивират. Те не запазват. Те просто изплюват ново и ново съдържание. А старото го забравят. И на тази тъжна нотка завършвам това клипче. Абонирайте се за мен, за канала ми. Има готини видеа за Nintendo, за анимации, за неща, които общо взето аз харесвам и винаги съм харесвал. Влезте в Discord ми, оставете лайкче към банката! Ударете към банката, оставете коментар под този клип, кажете как вас VBOX 7 ви е преебал. Или какво хубаво вие сте видяли във VBOX 7, защото предполагам и такова нещо има. И ще се видим, предполагам, другия петък. Айде, чао!